Клип номер 244, Никола Харпарова, 5 години. Хайде сега. Я доколе да ме спал и чудесата събрал, работа да всички дал, както той си знал. И чудесата не спят, чукат, резат и репят, че играчки цял чувал и е обещал той да всяко дете по една ще разтъпе, а да най-послушните може и по две. Браво! Махайте чао! Чао, чао! Другата ръка. Другата ръка. Чао, чао! Чао!